Ще ме закараш за Свети Валентин? Мога да закарам на село при майка ти. И я те взема обратно, когато ми станат гащите за пране. Иване! Какво ще правим за Свети Валентин? Ще празнуваме и Трифон зарезан като нормалните българи, ма. Искам да ме заведеш на пицария. Какво? В момента Пица Лаб отвориха най-новия си обект и с него станаха общо 17. И сега по случай Свети Валентин имат промоция. Като си купиш 2 пици, получаваш 2 бисквитки безплатно. Двоен шоколад и троен шоколад. Обаче това важи само за поръчки на място, затова искам да ме закараш там. Къде е това, ма? София, студентски град. О! Забрави! Защо, Иване? Кога сме ходили на пицария преди? То с Паски по тая лойка не сме ходили и на Хавай. Дай да отидем там. Това е добра идея. За 8 март може там да ме закараш. За тогава съм избрал едно по-хубаво място. Къде? На майната ти. Искаш ли ти да го посетиш преди мене и да ми кажеш как е? И как ще стане тази работа? Като те изгони от къщи. Много добре знаеш, че апартамента е на мама. Хайде стига сме се карали за глупости. Опитвам се най-нормално да ти обясня, че Свети